момента при нас в Плевенски регион не беше капало капка дъжд и понеже ние разчитаме повече на пасищата, в момента след като ожънаха блоковете в пшеницата и това, пускаме животни там, но млеконадоя спадна драстично. Няма откъде да закупим в момента, сега тъкмо в момента правят селаж от царевицата и няма откъде да закупи царевичен селаж. Храним с допълнително дохрана животните. Просто положението беше критично. Целта е да запазим животните. Тая зима няма да фалирам, ако до година продължи същото, сушата остане същата, не мога да кажа, че ще оцелее. Нито един от министрите до сега не е искал изравняване на тези субсидии. Не мога да кажа коя е причината. По принцип, честата смяна, вие виждате сега, идва ново ръководство, ново управление, сменят хората от Държавен фонд земеделие, никой не работи, никой не помага на фермерите, спасявайте се сами, всъщност остава да се спасяваме сами. Сега не знам служебния министър какво ще направи, каква помощ ще дадат на фермерите. В момента е въпросът не да печелим, а да оцеляваме. Аз имам тук други колеги, които са покрай мен, вчера ми се обаждаха от Стежерово, от Тотнебен. Момента е оцеляване. Сериозно ви говоря. Дай всички ми се обаждат, понеже аз като ходя на Костадин съвет и моля да я предам какво е решението. Аз си казах, че парите ще ги чакаме до края на септември, ако наистина стане това. И как да се закупим, в момента продават и ичемик, пшеница, да може да запасим, да не купуваме, защото в момента смеските са 90-95 стотинки, не знам дали знаете. Млякото също е 95 стотинки. Казвам честно, получавах някъде около 23-24 среден млеконадой след пашата, сега получавам някъде около 10-12 литра, двойно по-малко. Не бяхме подготвени за сушата, може би. Имайте предвид, че сламата стана скъпа, люцерната е двойно по-скъпа, сеното е двойно или тройно по-скъпо, нафтата стана висока, тока стана висока цената. В момента изкупната цена моята е 95 стотинки. Това добра цена ли е? Еми, за мен е под себестойност, ако говорим реално. Говорим, че ние трябваше да решим асоциация, да се съберем и да се решим колко е себестойността на 1 литър мляко. Защото до сега, аз като е април, май, юни съм на паша, имаше добра паша, се спасява. Но сега вече себестойността стана много висока. Някои казват, защо господин Никол, вие се вълнувате от това, че има много нередовни фермери. Вие може би знаете, не може фермер, който няма едно животно, да получава европейски пари. Не може да ми казваш какво те вълнува тебе. Те не крадат от националните, а крадат от европейските. Съжалявам много. Може ли, вие може би сте разбрали, в Сливен се откриха някаква козеферма, която от 178 животни няма ни едно животно. Знаете, в Кюстендилския край откриха също фиктивни животни. Животни, които пишеше в пътния лист, пише изгубени по пътя. Представете си, 160 животни изгубени по пътя. Карат ги да пасат в един град, след това ги карат на другата седмица в друг град, преместват ги на 50 места, само органите от агента по храните, да не могат да разберат къде са животните. Това е също много голямо перо за българските фермери, защото ако се изчистят всичките и останат само реалните фермери, може би субсидиите ще бъдат малко по-големи. Аз съм кандидатствал, но не знам нищо. Никакво движение няма по моя проект по 4.1. Исках да подсетим и той новия министър, да се обърнем към него. Аз не мога да разбера, тук много млади момчета, проектите, които направиха по 4.1, някои са одобрени, купили са машините, от Тежерово ми се обади момчето. Никой не идва да ги проверява и да им заплатат 50%, колкото им се полага. Проектите по 4.1, които тя ще ги разгледат до септември, никой не казва, разглеждат ли ги, не ги разглеждат. Защото вие знаете, че без техника не може да се поддържа на стопанството.